мен тя иска и от двамата ни да вземе това, което тя има нужда. Обаче това мене не ме устройва. Но при тези поведения, които прави в момента да ходи да тича по газа на някаква 20-годишна пикла, която не се е ориентирала с кой се ляга и с кой се става, е супер грозно. Уж много объркана, пък следващия момент чакай да съм при Тишо, чакай да съм при Орлин. Бъде, защото ходи и се унижава. Пак ти се унижаваш, чакай да си статко, престани ми говориш глупости. Ти седеше и нищо не правеше. Никога няма да се унижа за жена. Аз не смятам, че заслужавам да бъда в триъгълник на финал. Ако бях на вас, имах някакво достоинство, че аз се събера нещата в страна още сега. Винаги им се прощава на такива. Израснала съм в семейство, в което имаше домашно насилие. И това е факт. Имам брат с увреждания. Чувствам се виновен, че съм здравия. Мокри какви неща. Какво? Да премълчиш е половина лъжа. Мен това нещо ме нарани адски много. Ти ми говори, ма пачат. Аз си много при тя България заради някакъв люлю.